Това е една тиха част от Цюрих. Днеска е първи, 30. Пределно 30. 30. Август 2010 година. Свърших всичко, което ми харесваше да свърша, трябваше да свърша. И сега се прибирам в хотела. Тоест свърших, намерих на трите езика, руски, гръцки и български, преводачи за моите проекти. И за регистрацията на фирмата. За патента, за регистрацията. И също от супермаркет Коп купих плодове за 10 паунд, за 10 френски шилинга. Оказва се, че цената е на бройка, не на килограм. Аз си мислех, че е на килограм. Чудесно. Учиш всеки ден нови неща, приятел. А бъде попълно. Гена ме. Лепе на гума. Добре. Пак по пътя към хотела. Далечината се виждат някакви неща. Супер. Супер. Малко от тази страна да стигам.